Искам да споделя с вас един файл, който ви приготвих. Сега, секунда. Само да го намеря. Ето този файл. Сега искам да ми кажете дали сте го получили. Така. Сега ще ви помоля да напишете едно плюсче, ако сте получили този файл и сте успяли да го запазите, да го отворите, и минус, ако имате някакви проблеми. Добре, Мариана го получила. Вече виждам. Другите. Добре, супер. Значи, като цяло виждам, че получавате. Ако някой не го е получил, ще го намерите в допълнителните материали към клуба. Албена, добре, аз ще ви пратя по имейла. Този файл, който ви пратих, е списък, мога да го отворите да го видите, е списък на различни дати през януари и февруари. Тоест това е база за маркетинг календар. Идеята е каква? Идеята е, че когато ние правим някакви събития през въобще, нали, хубаво е тези събития да бъдат обвързани. Обикновено, когато има някакво обяснение за хората защо го правим, те го възприемат по-добре. Повече някакси вяра имате. Съответно, аз просто ви хвърлях списък с различни събития, които има през януари и през февруари. Между другото, аз се изненадах, защото не очаквах януари да има нещо повече от новата година, но се казва, че има доста неща. И съответно, както виждате, различните дати има по различен начин се използват. Например, сега аз ще го отворя, така ще ви помоля малко да изчакате. Да видиме. Да мога да ви изкоментирам, например. Така, секундичка, той се отваря при мен. Така, ето виждате. Така при мен се отвори. Ето, например, взимаме януари. 8 януари, рожден ден на Елвис Пресли. Спокойно един магазин, който продава дънки, фланелки и такова нещо, му организира някакво намаление под този наслов. Елате за Елвис Пресли, нещо си там такова. Или Международен ден благодаря. Той е наречен International Thank You Day. И ми спокойно изкарате, ето има такъв международен ден, ние искаме да кажем благодаря и затова ви каним на специална разпродажа, сега и колко си процента, заповядайте при нас само 11 януари. После има Международен Beatles Day. Тези, които продават между другото Георги, това е за вас. На 17 януари има патентоване на тоалетното казанче. По този случай съвсем спокойно мога да направите една промоция на тоалетни казанчета, ако продавате при вас. Така, какво друго има? Ето, ден на обятия, ден без писане, ден без интернет и така нататък. И февруари, нали, други там. Вече, айде, вие сами ще ги видите. Тоест, това ви дава просто идеи за това върху какво да организирате някакви акции и събития. И съответно аз ви препоръчвам да бъдете доста активни. Тоест, даже на мои клиенти, с които ние работим по време на нормалния сезон, аз на всички им препоръчвам всяка седмица да има някаква акция. Различни, естествено акции, но всяка седмица да има нещо. И това особено, нали, така, е актуално и за слабия сезон. Тоест, постоянно трябва да има причини за вашите клиенти, за минувачите, въобще да наминат да видят какво става. Другото нещо, което горещо ви препоръчвам от сега,
да го започнете да го планирате, е намирането на партньори. Тоест, идеалният партньор, особено като говорим в контекста на слабия сезон, е този, който има същите клиенти като вас. Но вие не сте конкуренти. И в същото време, още по-добре ще бъде, ако този партньор през януари-февруари сезона не му е чак толкова слаб, колкото е вашия. Това е перфектният партньор. И с него може да се партнирате вече. Нали, вие ако имате интерес, може да видите, аз съм писал някъде на сайта ми, имам статии за това как да се партнирате. Вече може да се опитате да се партнирате с него. Ако успеете, нали, това ще ви даде доста голяма така известна стабилност през слабия сезон. За целта, особено ако вие сте ритейл бизнес, или такъв, който е, нали, ограничен в някаква зона в града, горещо ви препоръчвам да направите карта на търговската територия. Много силно ви препоръчвам. Тази карта, нали, има статия на сайта ми, като подробно обяснява това нещо. Тя ще ви даде насоки за това къде да търсите вашите партньори и какво да правите с тях. Горещо ви препоръчвам. Обикновено, когато мои клиенти, нали, след давление от моя страна направят такава карта, нали, те сами се изненадват колко много възможности има. Освен, че това ще ви даде една така доста адекватна представа за вашия район, за пътникопотоците, за вашите конкуренти и така нататък. Доста често тя може да въобще, особено ако планирате да отваряте някакъв нов магазин на ново място, тя може да даде идея дали въобще да го отваряте първо и след това, ако го отварям, то къде точно. Намерете значи аз даже линка към тази статия ще го сложа в допълнителните материали, да не го търсите много. Горещо ви съветвам да го направите това нещо. Естествено, ако, нали, вашия бизнес е такъв, зависи от някаква зона. Другото нещо, за което много сме говорили, естествено, е рекламата, но каква да бъде? Трябва да се опитате, и това вече до голяма степен, нали, зависи от това доколко добре познавате вече вашите клиенти, знаете къде са те през слабия сезон, е тъй наречена директ маркетинг реклама, т.е. реклама на директен отклик. За малките магазинчета, ако вземем, например, магазина на Румен, на Юри, на Георги, това са обикновено някакви флайери, които се раздават около магазина с някакво конкретно предложение за ограничен срок. Въпросът е, нали, все пак къде да ги раздаваме, кога да ги раздаваме, затова ще помогне карта на търговската територия. Но доста често това, нали, може да даде известен поток. Просто трябва да сте доста активни. Не използвате тук, от една страна не трябва да използвате големи количества, не трябва да печатате хиляди. Обикновено може да се ограничите от порядъка на 200, 300, 500 флайера, но да го правите периодично. Периодично поне няколко пъти на месец, през януари, няколко пъти на февруари с различни предложения, с различни идеи, но постоянно да пробвате. На едно място, на друго, т.е. трябва да сте активни. И въпросът е от сега да се подготвите. С идеи, с места. Т.е. ако обобщим всичко, вие трябва да компенсирате по-слабия поток клиенти с вашата активност и математика. Т.е. все пак вие трябва да пресмятате и да знаете кое има смисъл да похарчите, кое няма смисъл. Т.е. абсолютно всичко, което правите, вие трябва да замервате резултати, да знаете по възможност за абсолютно всеки клиент откъде идва, колко ви струва приличането на този, даже не клиент, колко ви струва приличането на един посетител, откъде идва той, колко ви струва да го направите клиент и така нататък. Активност и математика. От сега ви съветвам да го планирате. Като до януари вече вие да сте готови, вие вече да сте го планирали, да сте решили, даже да сте намерили партньори и вече знаете какво да правите. Колко по-рано да го правите, толкова по-лесно ще ви бъде на вас. Така. Ако имате въпроси, пишете. Аз продължавам напред.